Я колко грама съм изела? 300. И сега колко ви дължим? 4200. Така 4200, я да не съм изяла цел глиган. 50 лева. Водата 50 лева. Вие сте изабили повече артия от тия, къде пишат учебниците. Какъв този ресторант? Ами 5 звезди. Аз съм във Варна, я да не съм в Лос-Анджелес. Рибай, госпожо. Рибук, рибай. Оти пише тук, че съм изяла 14 пържоли. Я няма да ви платим, вие чувате гласове. 14. Ма ти на луда ли ме правиш, ма? Коза. Госпожо, това са... Ма я нещо Ами май. стана ви лошо и ви свестихме. Дейка ми е роклята, оти съм ста. Ами вие повърнахте и ние ви преоблякохме. Повърнала съм, къде ще ме преобличате, май? Това ли ви влиза в услуги? Не можем да ви оставим така. Я колко ви дължех сега? 4500 за пържолата, плюс 50 лева за водата. Кът 4500, ма нали беше 4200? Аз съм от бързите кредити. Разбрах, че тук има спешен случай. Искате ли да ви помогнем да си платите сметката? Какви бързи кредити, ма? Бързите кредити. Бързи кредити. Да взимам бърз кредит да си платим пържолата. Пари на Моля време. ви, вземете кредита да оправиме сметката, защото имам и друга работа. Къде ще взимам кредит да плащам тази пържола? Само 3%. Само 3% лихва предлагаме. Днеска специално за вас. 3% лихва. На ден. На ден? На ден. На ден? На ден. Искате ли сега да ви кажа колко ще ви излезе? Гледайте сега. 3% за 30 дни са 4500. Точно толкова, колкото да си платите сметката. А ние днес ще ви дадем 5000 и вие даже ще ви останат пари да си харчите. Искате ли да подпишете? Какво да подписвам? А вие шашава ли сте? Я накрая колко пари трябва ви върнем? Чакайте, сега ще ви кажа. Значи 3% на 4500 и общо 9500 трябва да ми платите с лихвата. 9500? Да, ето документите. Това е специална оферта за вас днес. Ма я нали съм я повърнала, ма няма да ви плащам нищо. Вижте сега. Може да ви спасим, като подпишете документите. Вижте. Готови са само едно подписче. Ето тук, и ето тук, и тук. И сте готова. Мая трябваше да идем от Дубай, мая ако време е вярно, мая вие сте ненормални, ма гледай една страна. Госпожо, моля ви, наистина, Вие ползвайте се. Ма викнете линейка, ма какви бързи кредити? Подписче. Не. Тук и тук. Ма вие сте шашави, ма тази България никога не ме се оправи, я не мога да дишам, я ще припадна пак. Духайте и